Добро утро! Добро утро! Много яко! И какво? Как сте? Как спахте? Аз спах много добре. Днеска съм на пилатес. Надявам се да мога да снимам. Да видите пилатес. Препоръка от доктора. Пилатес, масажи, спорт. Ама аз спорт не ходи на фитнес. Така че пилатес. Нямам търпение днеска в 1:30. Да. Нещо щях да ви кажа и забравих какво. Защото сега ставам. Не ми се ставаше, мили мои. Аз отдавна не съм се излежавала до късно. Сега до това време не съм се излежавала много отдавна. Не знам колко време ще отнеме пилатеса, горе-долу колко време. Но след това се прибирам, лягам, утре почивам, утре пак съм на пилатес. Събота и неделя ще ходя. През 7 часа да мога съм в салона. Какво друго? Ергена. Вчера ми направи много странно впечатление Марин. Със срещата, която имаше с това сладкото момиченце. Имаха много готина фотосесия, беше много хубаво. Но Сакче се стори, че той иска да я целуне едно такова и не му хареса, че тя била студена. Доказателство, че това момче в личния живот е страшен коровар. И си ляга с различни по всяко време. Крис също имаше супер сексуално привличане с Татяна ли беше това момиче на басейна там. Само разбира се, тъй като говорих по работа и не можах да видя снимките на плешивия. Да, защото говорих по телефона по работа и не можах да видя неговата фотосесия, но да, щом спечели той с Пламена вечеря, луксозна вечеря с морски дарове и така нататък, явно е било много хубаво. Не знам. Те първа жените почнаха да се мразят, да има завист. Те пък, братче, аз не ги знам, не ги разбирам този път. Странно ми е. Да. Нямам търпение да видя какво ще се случи. Понеделник да идва по-бързо. Да. Помежду другото, филма Мамник. Търсих го на Йово. Обаче на Йово може да гледате предаването Ергена и следващите серии, ако си плащате. Аз искам Мамник. Мамник да гледам предварително целия сезон. Ма как не може. Да, знаете ми ти козметиките, крема и серума. Не знам с какво да се облека. Аз така ли, че тук ще се облека. Кърпа трябва да си взема. Какво беше още? Не помня. Значи. Ще си вземеме. Сега ще ви покажа как ще се облека за пилатес. По танцунга. Само ни обувки ще си взема там да си смена. И готово. Днеска сме в... стъпих във водата на кучето, без искам. Днеска сме с клини тениска. Не знам коя маратонка ще взема. Някаква голяма чанта. Да. Това бюстие. И след малко чакате включване за аутфит чек. И ето ми облеклото за пилатес. Този клин го имам от Trendyol. Тениската е от Мола. 3 евро, не знам откъде, не помня. Лева, извинявам се, пред миналата година. И да видим едни подходящи обувки в чантата. Там да се пробуем. Сега слагаме анцунга отгоре. И отиваме първо в салона и там ще седиме малко. Да, не ми гледайте леглото, сега ставам. Айде, до после, хубав и спокоен ден.